Здравейте, пъте, щикатате на този вид. Аз съм Ясен Андреев и Лев. И този клип ще се спомене на въза сърци и сега цикайте боката на вредият на човека и как може да се отстрани по вредата преди и години цикайте в уши и хът състоянието на тято ви и трябваше да му направят ступка в гълдо. Ужас, нали? Сега ще чуете гласът му. Ти си. Кажи нещо. Ясен е много симпатичен. Да. Това аз ще бъде чуто в YouTube. Чао.